Какво става, хора? Правим видео на Fortnite. Вало и Гого, негов приятел. Вало изпрати ми покана. Ето го. Ще направим един видео. Вало? Да. Да ти чуя парчето. Чуй. Не мога. Да ти пратя покана. Пратих ти вече. Пете. Да. Пете. Да, Вале. Пете. Да! Почваш ли да снимаш видеото? Не, аз съм вече почнал. О, Пете. Какво? Пете. Да! Доближи малко на микрофон. Какво? Много се чуваш. Какво? Чакай! Пете. Чакай! Пете. Хора, аз ще играя. Пете. Пете. Да! Чуваш ли ме сега? Да, дай ми или да... Добре. Аре, почваме ли да снимам? Да правим игри и да побеждаваме? Добре, чак се. Хора, сега ще ги размазваме. Яко ще мазем. Ще мазаме велики. Защо го излена от поканата, бе? Не, аз го манах съм той за да А, добре. Дай речи. снимаш видео? Да, снимам го. А, Как се вали? Много съм видео от Петър. да, отново. Вало, я ми казвай на мене, защото сигурно няма да те чуя да го повтарям. И да пишат коментар дали искат третата маса. Хора, значи Вало ми каза да ви каза. Абонирайте се за канала, лайкнете това видео, пишете долу в коментарите нещо яко за Fortnite, дали е... И пишете някакви трикове, ако знаете. И какво друго да бях казал? Пиши в коментар. Да, казах го. Айде да играем на Fortnite вече. Ние с Петър сме фигни. Айде бе, чуйнете ми покана. Добре, и сега ще изленим. Сега ще изленим, ще направим още една игра. Излезем от поканата. Направи се на Ано. Чули. Колко? Само ще кажа на едно. Петър снима видео. Чуй ми поканата! Брат, Петър снима видеото му кни. Ти... Случайно в парчето. Вало, да знаеш, че не е проблем. Става ли те? Да се направиш това. Аре, вече можеш да снимаш без проблем. Ние снимаме... Хора, казвам ви от тримата да се абонирате, да лайкнете видеото, да пишете коментар. Дали искате трета част? Да, и дали искате трета част. Или... Дали искате четвърта част, може да направим? Ай, да, наистина. Може и цяла поредица. Може. Може и цяла... И четвърта част да направим цяла поредица. Пишете долу в коментарите. И трябва да кажете, ако искат поредица да се подадат и да лайкнат това. Ако искате поредица, лайкнете се и направите
И пишете и лайкнете видеото. Чакайте, сега се обърках малко. Точно така, Опа. Падна. Чакай малко. What the fuck is Paramount чеката? Чакайте. Не може да направим игра. Брат, бъгнато. Ай, последно. Чакай пропълша въпрос. Излез от поканата. Чакай, влизам в Fortnite. Мати, виж това нещо. В игра си. Twitch не съм в игра. Twitch. Искате ли да ви покажа на камера? Не. Добре. Добре. Хора, сега ще направим Виктори. Сега още 35 секунди. Левка искам, чакайте да говори, моля ви се. Чакаме се. Чакаме те в игра. Нас, Вано, има още едно по-хубаво. Аз не мога. Как? Чакай малко. Вано, пази ме да го инвантно. Аз... Ето изпратиш ти покана. Чакай, пешо. Ко бе? Айде левката да играем долу. Не, спекайте. Какво, Вале? Имам 8 патруна. Ще го къпчеш, Петре. Ами тази... Днеска кога? Петре, Ко бе? намерих бутилки, питай хората, че кажи на хората да намерих бутилки и ако искат да се вземат, да правят. Няма никакъв смисъл това. Кажи на хората да се активират и да намерят. Той го каза да направи. Охо, знаете ли колко пъти го казах това? Много. Ей, да съм сигурен, че ще се абонират, защото ако не са... От... Хора на мен, аз нямам хубав интернет, но пак ще ги цъпя. Вало, аз нямам хубав интернет, но пак ще ги съсипваме. Защо ми наби демит? На 53 съм. А бях на 100.
О, този телефон само ми пада, защото съм със слушалки. Стига, бе! Хора, накрая няма да мога да снимам видеото. От да ми пада телефона и няма да мога да снима видеото. О, нямам и хубав интернет. Аз ли карам, бе? Накъде там? Добре, чакай, че тях да излена. Да, го. Играя с Fortnite Pro-та. Да, бе? Ебе, какво? Да. Вано няма бензин колата. Ами да си имал криле. Брат, има много хора там. Да, затова ли идваме? Те да ни убият, искат да кажат. Браво. Ама има още хора. Ай, къде оттам, бе? 18-то място! Аз останах в партията да играете на трио. Левките да играя на трио. Добре. What the fuck? Как храна на склад? Дайте ли? Склад. Аз как играя. Дайте ли? Чакайте, аз още не съм. Върнали с скинът фокус. Какъв този скин, бе? Една жена с нулиците. Добре. Дай да иди, Петре. Аз съм дал. Имаш ли буги да? Не. Най-любимият си скин кой е? Нинзо. Васко. Ейтър и Ейтър спъца. На мен ще ми гренги. Бате Васко. Не, това е Халис. Вало! Вале! Имаш ли номера на Халис? Имам. Я го туковай. Я го пребави към разговора, защото ми изпраща покана. 9. Не. Да, ти си роден 2014. Сега ще искате ли да скочваме при плесен клас? Да. Момчета, аз... Сега за първи път участвам в видео. Хрис, те участваш в видео. Само трябва да си свършим тази игра и... Добре, Крис. Да. Искаш ли участваш в видео? Добре. Той сега участва, само че още не сме го пуснали в игра да играем. Момчета, там ли падаме? Да, в тези клас. Не, тук. Може ли някой да
Чакай, Хрис, ей сега след тази игра. Само да затворя вратата. Май ням. Аз стигнал ли съм добре? Аз пак падам на човек. Пак аз падам на човек. А до мен има човек. Убийте! То ме остави на 30. Убиха ме. Идвам. Ей, там са. Не мога, трябва някой да дойде да ме вземе. Бързо, го, давай. Хора, имам един патрон на помпата ми. Ти ги стреляй с скалците, аз ще ги Да, Хрис. Някой иска ли да го щета? Ти да спи с камерата и аз да ги гледам, че аз не мога. Той и аз не мога, защото снимам. Да, той и аз не мога, че телефона ми пада и ника. Момчета? Иска ли да го филма с чак сплаш? Аз. Сори. Добре, нали, че Петър искаше да го филма. Някой има ли патрони за помпа, че аз имам един патрон? Някой малко ще ти дам. Трябва да си пием малко. Аз ще взема тя бомбичка. И аз съм готов, само ми трябват патрони за снайпер. Не за снайпер, а за помпа. А за помпа, бе, не за снайпер, обърках се. Аз нямам много. Не. Цели имам 5 в инвентара. Аз качвам върху колата. Добре. Малата разклата нещо. Елате ме петако. Ама дето там. О, пръсят! О, смека. Откато за мен. Айде си да спотаме. Хрис. Нищо, отгоре Момчета, аре да убием... той е убит. То тук няма се... То света няма такива босове, има само богове. Верно, аз забравих. Тук има един човек. Тия босове, дето дават огни метални. Убих един. Найс. Аре на ти, бе. Аре на... Найс. Има още хора, знаеш. Къде, бе? Да, чувам ги. Етка, близо. Чува, видях го. Той майма видя и той. Какъв хедшот! 190 му набих на това. Къде той е, бе? Ето го! Аре, бе, слабак. Откъде ни стрелят? Убийте. Добър сен. Тия, знаеш ли, че са нубове? Браво.
Те знаеш ли, че са нубове? Да, брат. Пълни нубове са. Нали? Да. Вале, има с един... О, благодаря. Йойнк. Аз имам грамотевичка. И чуеш, ще ги попилеем ли? Да, много ясно. Аре, изкачай ти. Гого, Арес. качвай се. Добре. Аре бе. На къде да ходя? Натам. Така се кара най-добре. Чакай, това не е Стармак. Това не е Стармак. Ето. Ще бем бокс. Аре бе. Колко време? 2 минути до баунти, той сега ще го убием. Трябва да се карам бързо. Да, 100 може. На това баунти сигурно ще го попелеем. Да, Вале. Къде ня банчето, бе? Видял го. Аз знам къде е, бързо към банчето. Знаем. Това банче в къщата, в къщата. 100%. Няма проблем. Ето, да. Къде е другаде да е? Къде е, бе? Крак. Още един има се, аз го убих. Още един човек е. И това е банчето последния. Убихте банчето ли? Да, обрисна го. Браво, бе. Хубаво, че го убихме това банче, защото иначе... О, патрон, снайперци. Идваме, Вале. Вало, стикваме. Айде да скочим на влака. Аз съм върху влака. Аз съм на влака. Грамотевица. Браво, бе. Дай да кажем честно. Бягайте. Дошли се... ние сме дошли само да хакнем честно. Опа, така се за... Аз ленах. Как бързо като... Хора ли има? Вано, ако има хора, ще ги се... Направо отиваме и ги съсипваме. Аре, тръгвай, карай! Не натам. Вано, там има хора с медалони. Какво бе, ще го отрепим? Не. Един митик чест. За мен е един митик чест. О, Вано не може да кара, бе. Вало, дай аз да карам, моля се. Аз го съсипах. Не. Петре. Петре, Да. осъзнаваш ли, че кериме Вало? Че какво? Кериме Вало! Да.
Има още един. Ай, как го оцелих. Е, той къв е гаден, как не избяга, значи. Не, те ма оцелиха. Добре, аре, лоби и Христо играе. Аз играм. Не, ти не можеш. Не може как да правя видео такава. Искам. Хора, ще направим още една игра и спирам видеото. Една игра и с Хрис. Мене. С тебе не можем. Защо? Тут не можем. Хрис, аре, давай. Сте ти изпратили покана? Дай прати ми. Чакай. Къде е Нед? Къде е Нед? Не мога аз. Изпрати ми ти. Изпращам. Чакай. Гони ме. Гони ме, Пете. Не мога. Ето. Сега Гого го няма. Поканете Гого. Търсете. Аре, давай ти реди. Хрис, правим видео сега. Хора, сега правим Виктори. Правим последна игра, последната игра. Давайте на Макса надава. Давайте се на Макс. Сега малата стана гадитна към Монтел. Ето ме. Хрис, нали сега правим видео, последна игра правим с тебе. Първи Виктори за днеска. Не, при Зевс. Ей тука. Митика е за мене. За мен е светкавицата. Не, за мен е светкавицата, Хрис. За теб е Митика. За мен е Митика. Това е сметарола. За мен е светкавицата. Двама ще карат, третия печели, аз печеля. Значи сега. Митика е на Петър Античев или Хрис. Медальона мой, светкавицата на Павел. Не, аз исках светкавицата. Добре, медальона е мой. Аз искам това лъжи. Стига да можем да го вземем. Стига да не ни убият, защото тук падат супер много хора.
Не, сте има ботове. Аре, почваме ли босо? Хора. Тя къде са, бе? Тя ги е страх. Страх ги е. Има една костенурка паднала. Защо? Вале. Момчета, аре да отиваме да убиваме босо. Аз. Да. Дай ми си зеленото оръжие, че нямам. Аре, босо! Почвайте, босо. Аз отворих. Аз отварям босо. Да, светкавицата е моя. Не, Хрис, не, Хрис. Не, бе, Хрис, има ботове. О, не, аз нямам материали. Не, бега от мене. Бега от мене, бе. Значи не можеш да ме оставиш на мира малко. Знам, защото има ботове. Аз едно имам патрони за нещо. Момчета, босо, бягайте назад. Майко, долу бъдно. Светкавицата е моя! Дайте ми светкавицата, бе. Така. То, че го взе. Си той до нас! Бързо към зоната, аз с крилата тръгвам. Чао! Аз съм с мотора. Аз направям чел. Има някакви хора, където ме слеляха и съм на супер малко кръв. Съзивете ме и ми дайте хил. Хрис! Вало! Някой! О, не. Вало! Това сме ние!
бързо! Бързо, трябва ми хил! Бързо! Абе, бандажки, бе. Някой има ли бандажки? Или нещо друго за хил? Трябва ми хил. Аз нямам. Аз съм метките, а? Ивам. Тук съм. Петре, о? Чакай. Някой има ли са? Петрови за помпа. Петрови за помпа. Аз нямам. Дай. Аз също нямам. Ние сме доста добре. Нали? Само. Идвам. Един. Още един. Стрелят! Снайпват! Аз искам снайпа. Аз направо пускам скайцата. Направо пускам скайцата. Аз знаете ли кой искам? Да оцелеем. Да, бе. Това е най-важното искане. Да оцелеем искам аз. И да го правим битко и аз. Аз те оглеждам за хора. Глеждай се хора. До тук няма никакви хора. Лата. Хора има. Има хора. Няма да се справя сега, лата. Гого, аз съм над тебе, да не те убият. Те ме видяха. Затвори да правя видео. Аз съм гол. Например. Убит. Майко, тук Виктория. Общо. Абе, накъде там, бе? За кой отивате на там, бе? Нямам. Някакви ма следват и ми излича играта. Тя ще ме убият. Супер. Има още един. Убийте го, аз трябва да се хелна, не мога. Аз съм бил с него? Аз мога да го убия от тук, ама. Брат, аз съм тук. Браво, бе, машини. Брат, ние тук ги пукаме. Много добра игра. Ей, Вале! Аз съм Никит. Миника, светлавица, попа и я. Аз
темка, светкавица и такива крила. Вижте, това са какво има. Това са коробки. Това е огън, че след малко Пръстам. дайте се възтрува, дайте се възтрува. Човек, хора. Но... Дец. Браво. Караме някаква по-хубава бомба. Найс. Маля, момчета, момчета. Имаме 25 кила. Аз Стоя много стола. Аз вече съм там. Браво, Ян си. Да не сте всичко, ей. Ами да, всички ще взема. Аз искам лило. Ако има златно оръжие за мене. А пък аз искам златно оръжие за мене, ако има. Има ли златни оръжия? Ай, златните са за мене! Заплюх си ги! За мен все едно има. Хайде към тя с медалони. Ето ги! На влака са! 32 му набих на единия. Скачайте на влака! И ко ни пука кой използват, като ня ги съсипахме. Стига, бе! Ай! Аз паднах! Никой! Мите! Хора, извиняйте. Ком? Мърдай! Някой сте ма съзивили? Лошо. Чакайте си. Лошо. И Аз забравя приятел, просто не пиеш. Ето, продължаваме да правим видеото. Петър, че той е много малко. Да, пичите, що да не ми правят 15-та, но ако искат. Бягай! Няма нищо сега. Просто бягам. Хора, май загубихме тук що, да.
Още не спирай видеото. Още не спирай видеото. Не съм го спрял. Качи го сега, качи го. Трябва да кажа, че сте втора част. Трета даде. Човека ма гонят. Давай, ти да не взимаш картите. Не мога, има хора. Айде де. Брат, знаете, че ще умра. Той пича, що да не нагони. Опа, ботка. Ботка. Знаете къде съм? Знаете какво се случва? Но ще го. За тебе. Да, пича за... Не загубихме, това е финала, това е финиш. О, ладно, го би. Давай, би. Тук има 3 медалона, брат. Да, бе. Но съм от... Момчета, много е напрегнато тука. Гого е сам на... Колко човека, Гого? Сам на колко си? Много се напрег. Хора, Гого е сам на 5 човека и ги съсипва. Какво? Имаш 3 медала. Да, знам, и сме с 30 кила. Ти се знаеш, че 3-1. Стой. Само се покажи като кунчетата. Давай. Видяхте ли към снайп? Видях. Много ми е лесно. 2-1. Много ми е лесно, брат. Много ми е лесно. Моля. Дай, брат, ако се молиш, но ме хипърли сме на мене. Моля сега да правя най-голямата пустия. Вие видяхте ли? Малек, видяхте ли как и кучнах? Да. Има право ви разпознавам. Малек, буквално аз им казах, аре, гледайте се работата и па, някакво. Не стой се кавичето. Стой се спектро. Или по спофа. Мале, това е битната битка. Давай, Гого, давай! Давай за видеото направи Виктори! Мале, това ще бъде инстейн просто. Направи Виктори за видеото! Това ще е инсейн видео. Имаме още 32 кила. Имаме скил рекорд. Айде спринт. За най-кила. Чумам го. Болко на най-кила. Мале, много цъкаме. Мат. Метки. Тихо. Гледай го. Не дей. Ай. Останурка, брат. Ай. Останурка. Давай. Няма да ме убиеш. Това е много лошо за него, защото трябва да ходи в зоната. Не, за теб ще бъде още по-лесно. Защото ще дойде при теб ти спорта. Лошо. Трябва пиена. Ми каза, че... Това ще спечели. Да. Нямам шутове.